Здравейте, мили хора от Слънчева Варна. Където съм паркирала не е особено слънчево, но по принцип деня е прекрасен и слънчев. Днес се включвам набързо по темата с новото. Защото виждам, че на моите клиенти, пък и понякога на мене, една от най-трудните стъпки, която да поемам напред, е какво да правим в това новото. И това е така, защото там има много защо, много питанки, много неясноти и много идеи за това какво може да бъде. Първа точка. Никога не се осланяйте на идеите за това какво може да бъде там, защото ние изобщо не знаем какво може да бъде там, тъй като новото е ново, то никога не ни се е случвало. И тези идеи, тези илюзии, те могат да са предпоставка да ни спрат, защото на база на тях може да възникнат някакви страхове, някакви истории, които изобщо да не ни са от полза да предприемем стъпката напред. Съвсем е нормално да изпитваме едно разклащане в тази стъпка към новото, защото естествено нашата психика е така изградена и естествено като е ново ние да не знаем какво можем да правим там. Но може да уловите в себе си, че имате някакви супер много идеи, които ви звучат налудничеви, но просто пробвайте да ги правите. И ще видите дали реално в тази нова реалност, тази нова действителност, в тази нова насока за вас, те са полезни. Единственият начин да разберем е да пробваме, не е да се чудим. И все пак, ако не можете да направите тази стъпка в новото, най-вероятно това е някакъв нов процес във вас, който до сега не сте видяли, който сега се е появил и чука на вратата ви. И тук GSR може да ви помогне. Това са някакви бариери, бариерни процеси, които се появяват така, че ние да ги видим. Няма как да бъдат видими преди това, защото естествено ние сме на нов етап от живота си, не може да ги предвидим, не можем да знаем за тях предварително, но ето те са тук и добре дошли, прекрасно. Това означава, че ще можем да видим нещо важно за нас, да го отработим и да продължим напред. Но винаги пробвайте. Пробвайте, защото е много интересно да се изненадате от това как работи мозъка, как понякога се самосаботираме и как когато направим крачката в реалността, всъщност се оказва доста лесна и всъщност резултата, който ни носи на база на някаква нова идея, е доста голям и доста важен и ценен за нас и всъщност е резултата, който ние искаме. Така че, мили хора, забавлявайте се, правете стъпки в реалността, доверявайте се на себе си и все пак, ако видите, че нещо толкова много ви спира, може да се свържете с мен и да направим GSR сесия и да видим какво е това, което ви пречи на пътя към вашето ново нещо в някаква нова сфера за вас. Хубав ден, до скоро!